Абу Даби инвестира в биткоин. Ще последват ли САЩ? Голямата промяна в света на криптовалутите. Четвъртият най-голям суверенен фонд в света, този на Абу Даби, тук ще направи голяма стъпка в света на криптовалутите. Според информация, споделена от Джейм Кифър в X, инвестиционната компания Муда Бала, която управлява богатството на Абу Даби, сега е седмият най-голям собственик на биткоин ETF на BlackRock. Инвестицията им е на $500 милиарда. Това е огромна новина за биткоин и целият пазар на криптовалути. Биткоин от известно време се опитва да се издигне до нови върхове и с тази нова инвестиция изглежда, че следващият етап на цикъла му на растеж е на път да започне. Но когато един от най-големите суверенни фондове в света влиза в играта, въпросът е кога ще последват и другите големи играчи, като САЩ. Доналд Тръмп току-що подписа изпълнителна заповед, която може да промени финансовия пейзаж на САЩ. Тази заповед насочва министъра на финансите Скот Бесън и министъра на търговията Хауърд Уиник да започнат процес за създаване на американски суверенен фонд за богатство. Това е най-голямата стъпка, тъй като САЩ до сега нямат никакъв такъв фонд, за разлика от държави като Норвегия, Китай и Обединените арабски емирства. Целта на този фонд ще бъде да използва активите на САЩ, за да създава стойност за американските граждани. Например, ако САЩ купуват ваксини за COVID-19 на стойност милиарди долари, защо да не инвестират в компаниите, които ги произвеждат? Така тези инвестиции могат да растат и да носят ползи на народа. Това е същият принцип, който се използва от другите големи суверенни фондове по света. Какво означава това за биткоин? В момента най-големите суверенни фондове са в Норвегия с активи на $1,7 трилиона, Китай и Абу Даби. Ако САЩ влязат в играта, те ще се превърнат в четвъртия най-голям фонд за богатство в света. И тук идва интересната част. Биткоин може да стане част от този фонд. Дейвид Сакс, който е близък до Тръмп, спомена, че проучва възможността биткоин да бъде добавен към суверенния фонд за богатството на САЩ. Това означава, че биткоин може да стане част от официалните активи на САЩ, което би било огромен тласък за криптовалутата. Въпросът е, кога ще се случи това и ще се случи ли изобщо? Какво да очакваме в следващите 5 години за биткоин? Той е на път да се превърне в основен финансов актив. В следващите 5 години можем да очакваме още по-голямо приемане и растеж. Когато регулаторите окончателно признаят биткоин като финансов инструмент, той ще се изстреля до нови върхове, това е със сигурност. В момента биткоин се движи в тесен ценови диапазон от месеци, което може да изглежда странно за някой, но отговорът е прост. Големите играчи като Абу Даби и потенциално САЩ се готвят да влязат в играта. Те искат да купят биткоин на ниски цени преди той да се изстреля нагоре. Така че според повечето криптоанализатори той е на прага на нов етап в своето развитие. С навлизането на суверенни фондове и потенциалната подкрепа на САЩ, криптовалутата може да се превърне в един от най-важните активи в света. Това е вълнуващо време за всички, които следят и инвестират в биткоин. Така че ако сте фен на биткоин, може да се приготвите. Най-интересното тепърва предстои. А ако сте фенове на канала, може да ударите един лайк и да се абонирате.